И какво става хора от YouTube? Аз съм до Darkness и тук сме даните. Задаря. И точно чест не е добре тук. Ще го турим е тук. Ай готово. Да, някакви нови работи. Не знам дали има. Имам тук малко 4 емералда, ходих да копая. Ако искате ще ви покажа една много голяма пещера. Надолу, към мината. Този епизод по принцип ще правим фермата на зомбита. И Дани тук ли се? И Enchanting Table и глупости там, съм 26 лева. Да. Ох. Ето там, там пещерата, ще ви покажа. Ама гъбаси колко бавно се движа. Ето е пещерата. Голяма навсякъде, натам е тук фармих малко обсидиан. Трябваше ми още 4 ще взема. Че и за портал да направим. Но той ще е може би след фермата. Така е в този епизод ще е, но след фермата. Редстоун. Имам чувството, Дан, че на 1.6.2 са чупи обсидиана по-бавно. Не вярвам. Ома гълава. Нямам никой друг опче. Имам Стоунбрик, сменях си основа. Компът обучи. Лава! Добре, още две ми остават. В добър път се загубих в тази пещера. Чуя се да направя зомбитата на XP ферма или на грайндер. Дай ти какво мислиш? XP ферма или грайндер? XP ферма определено. Добре, XP ферма. Окей, сега отиваме да направим Enchanting Table. Може би следващия епизод ще енчантвам. Че съм 21 лева. Ако успя да дигна сега по някаква случайност от нещо, аз не знам какво. Аре бе, покачва се по-бързо на Стив или така. 20,5 часа катерят минат. Добре. Обсидиан. Ето го, значи взимаме сега обсидиан, двата диаманта, къде отиват. Между другото забравя да покажа конете. Имам си 2 коня. Оня, като го помните чернилката, намерих още един. И нафармих слайм болс от... Къде беше слайм? Някъде беше и там някъде. Ходих и фармих малко слайм бол. И ето ги слайм болчетата. Не мога да ви покажа сега, че забравих къде ми е къщата. Тук ми изфармих всички букшелфове, ако се чуете къде са книгите. И няма къщата. Вилджерите от миналия епизод стоят тук. Че не светни. Те другите са мангани, не трябват. Някаква е го. 10... някакъв... ми иска 10 емералда за един компас. Баси мангарите. Те не са вред нещо. Имаш единствено някаква оферта. 21 кол и един емералд ми дава. Това го загубих някъде. Добре, нека ще остава само арана. Сега вземем книжките. 51 книги и дървото за букшелфите. Значи така. И имаме енчантинг. Опа, сега. Точно. 2 книги ми остават. Мага няма инви още. Къде си направя сега Enchanting Table?
Я редко ще го пия. Изглежда ми приемливо и тук сами. Така. Ау. На 30 ли говори? Да. Ох, знаеш как се чуят копчета, като чукаш? Клавиатурата чуя ли ми са, като играе? Да. Ами мишката? Да. Ама по-малко. Май. Доста по-малко. Омага. Добре, какво щяхме да правим още този епизод? Да. Вземи, да, видим недъра как ще. Запалка едно флинт и едно айрон. Окей, следващия епизод ще правим видео. И ми претрява толкова. Добре. Ами портала ще... Къде да? Тук е тези наръки до къща. Трябва да направя някаква яка стена около селото. Тя ще е от такова. Така. Така. Избърках тук. Аре бе, паси колко бал се чупи обсидиана. Омага, какво стана? Чупи го толкова зрение, той се бъгна нещо. Чупи. Объркал съм много. Да. Как трябваше да сложа на обсидиана? Нищо подобно трябва да е портала. Да, ево. И нека видим стъпките, значи запалка, меч, храна и я. Само не се прибия. Помниш как не се беше паднал в Thundercraft портал? Как не се беше паднал в Thundercraft? Как? Че гадно насред нищото. Да, в главата. Омага! Баси късмета! Точно до Fortress. Какво стана? Точно до Fortress. Yes. Тук не си? Да бе, тук са. Те си Баси кефа човек. Глей сега, ще аз стигна Нил мапа. Лава, какво става бе, брат? О, гъбе, брат. Не, умрях! Омага. 27 ниво. Омага, бъгнах се, не мога да се ресна, човек. Реснах се. Всичките ми айтеми са в недъра. Заминали поредици. Омага, айтемите са ми минали от той, не съм минал нищо. Айтемите ми минаха в той. В Overworld-а. Добре, не можа да разберат къде идва лавата. Няма значение. И коза не си изгубил нищо. Да, всичко ми е тук. Те са телепортнаха айтемите ми като мрях. Дори съм го в недъра. Добре, значи... Къде беше спаунера? Тук някъде беше. Само го намеря. И не, всъщност си приготвя айтемите. Ще направя един таймлапс, как го правя. Прибих се. Значи... Ама гъстата му. Трябва да се ме спи първо.
Как можех да умра, човек? 27 лева. Някаква лава, както се стои, изведнъж ми се появи. Нещо. Оп, оп. You can Бедни. only sleep at night. Еми то е night, брат. И кома баламоса. Слънцето ни го виждам. Ай, лягай, бе, кошак. Наранихте, напоихте, аре, лягай сега. Не следвам. Точно майка, не си вдари ме преди четеш. Дани. Ай, 2 стака, омага. 2 стака с къбъл. Тук малко едно честче ще направим. Ето честа. Омага, бе. Еми, това ще е. Значи ще ми трябват малко имам 2 кофи тук. Идеално. Тук съм. Легна да спя. Окей, наспах се. Отивам, вземам вода и започваме работа по Окей, на никой не му пука. темата, брат. Мот ни е, брат. И фермите ми са готови. Добре, айде ще се видим в таймлапс. Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit again. First shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like rocket. God, God. Nah, can I kick it? Thank you. Yeah, I'm so damn grateful. I grew up really wanna go once, but that's what you get when Wu-Tang raised you. Y'all can't stop me. Go hard like I got an 8 of it in my heartbeat. And I'm eating at the beat like it gave a little sp. We go back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. We go back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Money. Like it gave a little speed to a great white shark on shark week. Wanna go off, gone. Deuces goodbye. I got a world to see. And my girl, she wanna see Rome. Caesar make you a believer. Nah, I never ever did it for a throne. That validation comes from giving it back to the people. Now sing this song and it goes like, raise those hands. This is our party. We came here to live life like nobody was watching. I got my city right behind me. If I fall, they got me. Learn from that failure, gain humility, and then we keep marching. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Money. Здравейте хора, пак съм аз, вече завърших фермата и тук пак е Данито. Дани? За да... И тук... да, и тук си бия мопчета. Опа, щупих голстона. Ей, бас тъпия съм. Добре, без голстона. Тук направих честове, ротен флешче малко празен чест. Тук те се излиза. Имаме една яка идея, която ще направя в друг клип. Както ще си направя от глас пода
И ще направят точно зомбитата ми виждат, я се спалват по-бързо. След това веднага ще се направят Хотче и Крипър. Отново. И като ме виждат, нали, се спалват повече зомбите, след като се наспалват, веднага скачам в една дупка, там ще има вода. И няма да умирам, това ще е нещо като асансьор и явно нищо не разбрахте. Но ще го видите в другия епизод. Дупчицата. Точно под спалнера. Мисля, че тъс беше. Не, тъс. Или тъс. Или една от двете. Не знам. И да, това беше. Надявам се е харесал. Ако искате да ме следите, абонирайте за мене. Чакай малко. Доста труд положих по този клип. Така че го оцените, като го харесате. Не като го хейтнете. И да. Това. Зомбите са спалнали, ето вижте как става работата. Че то всеки си има мнение, бе. Добре. Ай, чао.